вечер, уважаеми зрители! Вие сте централната дезинформационна емисия по света и на майната си. Аз съм Кадир Юсеф. Здравейте от мен, аз съм Стади Антич. Започваме с световните новини. От САЩ заявиха, че Русия е готова да използва ядрено оръжие, точно така, както го направи през Втората световна война. След второто място на Продължаваме промяната, Асен Василев обяви официално. 7 кораба свинско със зеле пътуват от САЩ за България. Още важни новини. Джо Байден отказа виза на Бойко Борисов за Съединените щати, като Байден го е страх ГЕРБ да не спечелят изборите и там. След многобройните катастрофи и корупционни схеми, вече няма вицове за полицаи, защото всичко е истина. Здраво, колешки! И ние се разделяме, както винаги в нашата емисия, с позитивната новина. А именно от Българска академия на науките доказаха, че всяка просперираща българска фирма се състои от 5 човека. Първият е гладен, вторият му е студено, третият постоянно иска да напуска работа, а другите двама, четвърти и пети, през 30 минути отиват да пушат. Благодаря ви, да живее българския бизнес. Това беше всичко от дезинформационната ни емисия. Аз съм Кадир Юксеев. Приятна вечер и от мен. Благодарим. Ще ми дадат ли заплатите? Много добре. Всичко, което трябваше, излъга. Да, бе. Благодаря ти, колежки. Чест е да работя с вас.